Look like a hippo, but that girl got booty. That girl got booty. И здравейте на всички от YouTube, аз съм Йорди БГ и това е Minecraft Minigames епизод 2. Тук ще само един, бе. Тук други тук ли са? Къде са? Тия тук са, Чай. What the fuck? Както видите, сега деца 14 минути. Лело, арма е така е. Ами телефон майсът и падна. Браво на мен. Колко ще има тук един. Браво. Чат. Мога да рисувам. Бас. Якът. Го правя. Где има гумичка? Бас тъпото. Гумичка няма тук. И това иска. И така се прави то. То можем да рисуваме. Започнахме. Ето така. Надявам се интрото да ви е хареса, защото за мен е много як. Яка. И стана вечер. И падна. Браво на мен. Чай да се разслабим така малко. Скъпя с черенцат. Лагна, бе. Чай да го изключим това. Така, колко имам след двама. Сега ще радам. Извинете, спрях на пауза за малко, защото отидох до тоалетната. Аз тук ще седя. Ще спря да пауза, като почнем минигеймса, ще го стартна. И върнахме се, остана 9 минути. Един го мутнаха за 2 дена. Ето го. Clock time може на texture за спам 2 дена. Мене стария мислим вече скелес от GPT канала ми. Го баннаха за 3 години.
защото един ми изчипа целия път до бедрока, няма нищо там. Чипа ми къщата всичко. Архитект е бил видимо с моите приятели и с брадичката там. Мирай, Киреш. И пана, браво на ви. Колкото ще има един е, стигаре. Що излязъл е. Айде още един. Ето, готово. Направо ще спира на пауза, докато почнем играта. И да, както виждате, почнахме играта, още един видео. Как се казва то с Строслен Касър. Или Мачи. Да, Мачи. 421. Ето, то да 3 и мората се представя на него. Има двама. Може и да играя в друга сервери Mini Games. Един пана. Ето стана и лодка, елай. Ти не еш грозен. Ела. Пана, аз печеля. Печеля, вижу. То. Един. И да, ще стартна клипа, като още един играч влезе и започне. И да, хора, върнахме се, то спращя се на оригинала, който си да е било и така. На старите версии имаше бутвани, което ми е жалко. Тук, ако имаше на Mini Games, ще да бутна хората и ще да паднат. И аз и ти там отивам. Нищо друго не правя. Останахме с този пана. Още едно момиче има тук. Оранж и не успях. Тя печели, как ми майстра? Ще спра на пауза, като почнем. И нека ще спра на пауза, като почнем и ще го стартна. И стопирам. И да, върнахме се, започнахме играта. Как също тази игра, спирам. Тут почти станаха 10 секунди. Нали снимам от бандикам. Но го обработвам от Camtasia. То аз от Camtasia слагам интрото. То скеров ли не вижда? Още спирам. И да, надявам се видеото да ви е харесало. Аз бях Йорнин БГ, бяхте Матябнати и чао!